Ави. Виж. Ави. Ави. Хайде долу. Аре, момчето. Хайде. Хайде. Аре, бе. Тук просто обаче е много тежко замърсено. Не яш нищо. Не яш нищо. Ей, Ави, я погледни към камерата за малко. Погледни, дай. Айде. Айде. Има пръчка, да видим. Това не е пръчка, това е тръба. Ела. Ела ще ти намерим, ела. Само не взимай тръбата. Той има, ма са гадни. Ела, виж. Виж какво намерихме. Ама хубаво искам да скочиш. Хубаво. Чай, ела. Айде. Айде. Излагаш се. Мързо. Можеш повече. Ави. Какво става, моето момче? Хайде. Ави. Виж. Ави. Ела, момчето. Айде, ела. Къде е пръчката? Сега ще я взема. Сега ще те хвана. Сега ще я взема. Сега ще хвана. Сега ще хвана.